Здравейте! В този клип ще направим нашата база втора наша база. Но този път тя няма да е под земя, а това ще ни е втората база, която ще е над земя. За нея, за строежа, ние трябва да вземем всичко, с което може да строим. Това. Всичките неща. Ще трябва после да вземем това. После ще трябва да строим бавничко. И така. Докато построим базата. Тя няма да е много голяма, чакайте. Приближавам се скелет. Не знам, че има да нас пещера, но много ме страх. Ами, сега нашата база ще е малка. Тук, първо трябва да си вземем дърво. Знам, че не се пробива с кирка, но просто го строя, защото това ми беше хванах. Ето тук, ще построим базата. Ето за такива грешки не трябваше кирката. Първо строим основата. Ето така. После строим отгоре. Строим. Това ще е просто като убежище. Където ще има надолу пътечка, където ще се ходи в много голям бункер. Да, тази грешка сега я оправям. Да, готово. От тук продължаваме надолу. Да, така, сега готово. Ето сега съм да намеря как пръчките ще се направя. Още преработя на дърва. В кирката се бъде. Ето! Yes! Ай! Врата. Където е? Ето има. Врата. Също така врата на бум. Да, много добре стана дори. Това ли съм си стъгнали? Това ще ни е базата. По-скоро бункера. Вътре трябва е тъмно. И дори сега ще направя нещо като Не, то се вижда, не може как да го изгубим, но
Сега ще си направя лопата и ще ви покажа как може да се правят пътечки. Тайнито. Никой да направите някакви знаци, които никой да не ги разбира. И така, сега лопата. Правите си лопатата. Яйце. Ето. И сега ще правим така. Значи на такава кал не може. Ето. Готово. И ей! Готово е! Вече имаме пътечки. И няма да се загубим. Ето пътечката. Не че кулата не се вижда и сега ще направим. Да, тя пътечката не се вижда. Ами благодаря ви, че гледахте този клип. Абонирайте се, дайте палец нагоре и от мен чао!